наблюдава се такова засилване на интереса към биохраните, към здравословното хранене като цяло, към органичните продукти, най-вече продуктите за пречистване, отслабване. И също така, което казахте, че хората се ориентират към здравословните продукти не само за така диетичен ефект, а и за лечебен. Предимно това се наблюдава. Да, има засилване. За лечебна цел най-вече се търси за, как да кажа, за пречистване на организма, тъй като под влияние на стреса, безсънието, работата ни, натоварването, нали, емоционалния стрес, който се натрупва в кръвта ни, въобще в клетките ни се натрупват много токсини. И хората имат нужда от пречистване от тези токсини, тъй като те започват вече да образуват различни нездравословни състояния. И най-вече се търсят продукти за пречистване на кръвта и за пречистване на организма като цяло. Друго, което е, забелязвам, че хората доста така често страдат от стомашни заболявания. Също се търсят билки, да кажем, и продукти, които успокояват стомаха. Язва, гастрит, това са, може да се каже, хронични заболявания, които редовно така предизвикват у хората желание да се лекуват с природни продукти. А иначе за красота... Е ясно, че натуралните масла най-често се търсят за подхранване и хидратиране на кожата. Кокосово номер едно, какаово масло също така се търси. И от тези, които са си студено пресованите, винаги студено пресовано растително масло, 100% чисто. При нас по принцип това се търси най-много за поддържане на кожата. Безглутеновата диета, хубавото при нея е, че намалява подуването на стомаха. Доста хора се оплакват от подуване на стомаха, което се предизвиква най-вече от хляба и от другите тестени продукти, които са с мая. И безглутеновата диета от това ни така спасява, от подуването най-често. Също така доста дечица, нали, доста семейства купуват за децата си безглутенови продукти и безлактозни включително. Децата под влияние на различни медикаменти, които са пили по време на лечение, имат нужда от пречистване. И безглутеновата диета им осигурява това пречистване. Могат да си вземат бисквитки или сухари или солети, които са без глутен. И са вкусни, и са без глутен, и са подходящи за тях. Спокойно може да минем без да купуваме хляб от магазините. Да, абсолютно. Има си и хлябове безглутенови, има си и паста, различни видове спагети, макарони, по-вкус, нали, кускус, най-различни неща. Има и бисквити. Всичко е без глутен и е леко. Просто като се хапва, няма това подуване. В биомагазин, например, както е нашия биомагазин Joy Day, трябва да сте сигурни, че тук имаме само сертифицирани производители, само сертифицирани марки, задължително с знака, който е без глутен. Не го търсите номер едно, просто трябва да гледате дали има знака за без глутен. Той представлява едно пшеничено клъще, задраснато. Пшеничен клас, задраснато. Това е знака за без глутен. Гледате го да го има. И това ви гарантира всъщност, че продуктът е безглутен. Може и да не е толкова печеливш, колкото големите супермаркети, колкото, не знам, други различни видове магазини, обаче е много удовлетворяващо да се работи в такъв магазин. Тоест, просто се разрастват и клиентите, и стоката става все повече, защото интересът е по-голям и хората, които искат да се хранят и които искат въобще да живеят здравословно, стават все повече, което нас ни радва. И положителната енергия, с която ни зареждат, е за нас така номер едно стимул за работа. Така че тук печалата, наистина. Не, то общо взето клиентите да са доволни, ние сме доволни, дори да са по-добрани, по-малко клиенти, обаче когато сме приятели, когато сме на една вълната на здравословното хранене, всички сме щастливи.